Внимание! Предаването "Попитай Дани Танев" е със съдържание за възрастни и не се препоръчва за детска аудитория. Добре дошли в предаването "Попитай Дани Танев". Това е вашият източник за практична, здравомислеща и адекватна информация относно всички въпроси, свързани с любовта, секса, предбрачните взаимоотношения, брака и семейството. А сега, моля да приветствате водещият на предаването Дани Танев! И безбройната публика събрала се да ни слуша и изпада в екстаз от нашата поява. Аз съм вашия водещ Дани Танев. С мен е моята прекрасна и невероятна съпруга Нори Танева, чийто лак вече е изсъхнал от предната седмица на предното предаване. За техническата част се грижи изключителния, епичния, мистичния супермен, спайдермен флаш на всички копчета и бутони. Заки Тенев, извинявайте. Днеска много лапсо си правя. Но Заки ще положи неимоверни усилия да остане буден по време на това изключително скучно предаване. Заки, как може да ти е скучно на това предаване? Не мога да разбера. След като имаш такъв гениален... Войчо ли се падам? И Война. Войчо или Чичо? Войчо си. Войчо. След като имаш такъв гениален Войчо, как може да ти е толкова скучно? Не знам. Така. Добре, че е Война му да го държи буден. Аха, ясно. Значи ти си моята надежда. Аз съм. Това е предаването, което обсъжда вашите любовни дилеми и семейни въпроси. Може да ни ги изпращате на popitaidania@gmail.com напълно анонимно. Може да ни питате абсолютно всичко, нямаме забранени теми. Затова предупреждаваме в началото на шоуто, че съдържанието не се препоръчва за деца и това е вашия шанс. Ей, ти не си дете, Заки. Ти си вече тинейджър. Така че това, което говорим, е много подходящо за тебе. Вие на вашата възраст такива неща слушате в училищата и къде ли не, че ние тук това, което го говорим, е направо бели приказки. Та това е вашия шанс да попитате за нещата, за които се притеснявате да попитате всички други, а ние ви обещаваме, че когато ни изпратите въпросите си, ще им отговорим точно така, както си мислим за тях, ще бъдем напълно честни, защото в нашето предаване искаме да казваме истината, а не да се притесняваме да не обидим някого и да сме чувствителни как някой ще го възприеме. Тук елиминираме фактора личност. По-скоро взимаме въпросите и ги обсъждаме концептуално. Така че ако лесно се обиждаш, по-добре не ни слушай. Но ако искаш да чуеш това, което наистина мислим, тогава нашето предаване е точно за теб. Окей, Нори, коя е статията, която ще ни прочетеш днес? Статията е озаглавена "Оралния секс е по-голям причинител на рак на гърлото, отколкото пушенето". Това е проучване. Учените в днешно време смятат, че за хората под 50 годишна възраст оралният секс е по-голям причинител на рак на гърлото, отколкото пушенето. Това не е добра вест за мъжете, които обичат да рискуват, тъй като тези открития предупреждават, че разпространението на вируси по време на орален секс вече не е прецедент. Човешкият папилома вирус, който се разпространява по време на секс без предпазни средства, е известен като причинителя на 70% от случаите на рак на маточната шийка. Той също причинява и други видове рак, този на гърлото. Невероятно, но факт е погрешното схващане и отношение на младите хора към оралния секс. Докато мнозинството приема вагиналния или аналния контакт за секс, твърде малко поставят оралния секс в същата категория. Само 20% от студентите, участвали в изследване от 2007 година, считат орално-гениталния контакт за секс. Това винаги ме е изумявало. Невероятно е колко хора вярват на тази заблуда, че само вагиналният секс е секс. Дори скоро един пастор в България ми каза, че някои младежи от църквата му вярват това и според тях могат всичко друго да правят, ако не е вагинален секс. Това е абсурдно, това е проява на незнание, айде да не казвам по-силна дума. Но разбира се, че оралният секс е секс, затова му казват орален секс. Okay? Как може да не е секс, пък да му казвате секс?
Погрешните разбирания относно оралния секс са повлияли върху разпространението на вируси като човешкия папилома вирус. Единият от изследователите по темата обяснява: това, което най-силно се свързва с оралната човешко папилоновирусна инфекция, е броят сексуални партньори, който някой е имал през живота си. От особено значение е броят на онези партньори, на които даден човек е правил орален секс. Тоест, колкото повече партньори имаш и им правиш орален секс, особено мъже на жени, а и жени на мъже, толкова повече се вдига шанса да получиш рак на гърлото. И сега помислете. Тоест, днес това е толкова разпространено, че говорим за бройки. За бройки. Все едно си казвате здравей и довиждане. За някой оралният секс е превърнал в някакво елементарно и нормално забавление. До такива кавички висоти сме стигнали днес. Колкото по-голям е броят на партньорите, които си имал, толкова по-голяма е вероятността да имаш орална инфекция. Чувате ли? Чувате ли какво се казва в тази статия? По-голям е шанса да получиш рак на гърлото от орален секс, отколкото ако пушите. Сега тук не се включва ако говорим за рамките на брака. В брака всъщност единственият безопасен секс е в брака. Ако ти си се пазил за брака и тя се е пазила за брака, няма откъде да сте хванали някакви вируси и там имате безопасност на секса. Но когато го правите извън брака, е по-опасно от пушенето. По-опасно е да правите орален секс с някой, за който не сте жени, отколкото да пушите. Това не означава, че насърчавам пушенето, а просто казвам, че колкото и лошо да е пушенето, още по-вредно и по-опасно е оралния секс. И точно за това трябва да говорим постоянно с нашите деца за тези работи. Нашите думи са толкова по-ефективни, когато това е отворена тема, когато говорим отново за тези неща. Не само да имаме един разговор, нали? Разговора. Сега седни и ще проведем разговор. Ако си мислиш, че един разговор ще оправи нещата, това е илюзия. Света постоянно говори за това. Ако си мислиш, че един разговор е достатъчен, абсурдно е. И приятели, замислете си, ние живеем в общество, в култура на рекламите. Какво правят рекламите? За 10, за 20 секунди, максимум за 30 секунди ти предават едно послание. След това отново, и отново, и отново, и отново. Не веднъж, повторение, а кратки послания, повторени много пъти, повлияват на човека. Така трябва да и с нашите деца. Не разговор, който трябва... И смисъл, ако проведеш един разговор, не си говорил преди това с децата си, това е толкова притеснително, толкова неудобно, може да е травмиращо. Но ако това е отворена тема, за която говорите нормално и друг път сме чели статистика, че децата, които израстват в семейства, където се говори здравословно за секса, всъщност имат много по-малко проблеми в сексуалната област и много по-малко се подават на изкушения в тази област. Когато това е отворена тема, не ви трябва голям разговор. Просто 20-30 секундни послания. Гледате някакъв филм, виждате някаква сексуална сцена. Виждаш ли това? Да. Това не е добро, защото така и така и така. Край. Излизате в мола, виждате някое момиче облечено предизвикателно. Казвате на дъщеря си, виждаш ли това момиче? Това е момиче, което не уважава себе си, никога не се облича и така. Това издава послание, че си леко момиче. Това е. Край. 20-30 секундни послания. Това ще окаже много по-голям ефект върху децата ви. Затова ви казвам, че трябва да говорим постоянно на тази тема. Ужасяващо е, че вече и малките деца имат достъп до порнография и статистиките показват, че когато едно дете или тинейджър започне да гледа порнография на тая възраст, разрушението е много по-голямо, отколкото ако примерно си на 25-30 или си един вид вече зрял човек. Та още от малки децата са обърквани в мозъка си за секса, после в тинейджърството отрано започват с тези неща, орален секс, не знам си какъв секс. И особено момчетата. При момчетата първото сексуално изживяване е като една щампа, която се лепва в мозъка и тя е много определяща и после им оказва голямо влияние в сексуалния живот, защото после те се опитват във всяки сексуален подвиг в кавички да възпроизведат първото преживяване. И затова по-късно, като се оженят, много от тези мъже не искат да правят вагинален секс с жена си, ами искат орален секс и не знам си какъв секс. Защо? Защото първото им сексуално изживяване е такова. И само замислете, нали, с целият този орален секс, особено вие жените, които постоянно правите орален секс, не знам си кои момчета, какво удоволствие за това е за вас това? Какво получава жената от това? Разбирате ли колко е абсурдно? Бог е създал секса да бъде взаимно удоволствие. А когато секса е само орален, мъжът получава каквото иска, а жената?
И знам дори за двойки, които женят се и на първата брачна нощ мъжът не е искал да правят вагинален секс, а искал орален секс. Супер! Колко романтично! Какво получава жената от това? Нищо! И това на първата брачна нощ. Защо? Защото това е правил преди да се ожени. Така е преиначил възприятията си и е формирал мисленето си и възприятията си и това е което го вълнува, това е което иска. И знаете ли кой е предизвикал това? Знаете ли кой е предизвикал това? И сега не бързайте да ме мерите с камъни, домати и яйца. Но истината е, че друга жена или друго момиче, което се е съгласило да прави орален секс с мъжа ти, е предизвикала това. Вие жени, вие, не казвам, че сте причината, главната причина, но вие спомагате за поддържането на тази епидемия. Вие сте най-големите си врагове. Защото мъжът не може да прави сам орален секс, трябва му жена, която да му направи орален секс, окей? И вие създавате чудовищата, които после не можете да търпите. Като започнем от майките, които отглеждат разглезени момченца, после тинейджърската, която му прави орален секс, после момичето, което се нанася с него и живее с него и правят секс с него без да са женени. И момчето получава всичко това без да му струва нищо. За какво му е да се жени после? Или после като се жени, за какво му е да е вярно? И се чудите защо е такъв, защо не може да носи отговорност, защо мъжете са такива чудовища. Ами жени, вие спомагате за създаването на такива мъже. И после се питате, къде са тия мъже? Къде са добрите мъже? Къде са истинските мъже? Ами, вие спомагате те да изчезнат. Така че, до голяма степен отговорността лежи и в това, което жените се съгласяват да правят. Надявам се тази статия да ви е била отрезвяваща. Правим кратка пауза и след това се връщаме да отговаряме на вашите въпроси. Имате ли някакви дилеми, свързани с любовта, секса, взаимоотношенията, брака и семейството? Ако да, изпратете вашият въпрос на popitajdani@gmail.com и Дани може да ви отговори в някой от предаванията. Здравейте отново! Вие сте с предаването Попитай Дани Танев. Сега ще отговаряме на вашите въпроси, но преди това да ви напомня, ако желаете да ни подкрепите финансово, дори с нещо малко, особено ако е всеки месец, нещо малко, но всеки месец, това много ще ни помогне. И ако съберем една група от хора, които се посветят всеки месец да ни подкрепят, дори с нещо малко, като 10 лева, 20 лева на месец, това много ще ни помогне финансово. Или пак ако сте фирма, която имате нещо, което можем да рекламираме, в замяна на това да ни спонсорирате, чудесно! Свържете се с нас и ще го направим по най-удобния за вас начин. Окей, Нори, ти си с първия въпрос за днес. Здравейте, искам да попитам няколко малки неща. При взаимоотношения между момче и момиче, нормални ли са споровете след половин година взаимоотношение? Да, споровете са нещо нормално, споровете са нещо, което те не са страшни. Страшно е, когато не можете да се справяте с тези спорове, когато не знаете как да спорите без да се наранявате и когато не знаете как да преодолявате тези спорове. Когато в един спор хората са по-заинтересовани да се докажат прави, вместо да намерят общ път заедно, да, това е проблем. Но да имаш спорове е нормално. Във всяко взаимоотношение има различия и тези различия водят до спорове. Ако се наранявате в тези спорове и къвги, всъщност ако се превръщат в къвги, това е спор, който наранява, тогава вече е проблем. Това означава, че не знаете как да спорите и това е проблем. Моята приятелка отиде да работи в друг град и от това, че тя е там, понякога не може да ми отделя време и внимание. Дори когато има време, тя не разбира, че за мен е важно времето заедно и вниманието. Също така, че е важно това да ми казва, че ме обича и че й липсвам. А това тя го казва много рядко. Тя показва любовта си чрез помагане и подаръци и други неща. Но аз не ги възприемам така, тъй като нея я няма сега. И това води до караници, понеже съм директен и искрен и казвам всичко. И имам чувството, че това би я задушило. Нормални ли са тези проблеми? Има ли нещо общо с езиците на любовта? Нормални ли са тези проблеми според тебе? Разбира се, че са нормални. Проблема е, че ги правите на такива големи проблеми и не може да ги решите.
По няколко начина мога да ти отговоря на този въпрос. Не знам точно какво е вашето положение и състояние, но от една страна, когато тя се е преместила в друг град, много ясно и много нормално, че не може да ти отделя същото време, ако сте в един и същи град. Така че, щом се е преместил, ти трябва да го приемеш това нещо, или пък ако искаш да променеш нещо, премести се при нея. Въпросът е, че когато се връща, той иска да има нейното внимание. Така аз така не го разбирам. Той казва, че понеже е в друг град и не може да му отделя такова време и внимание. Тук не е казвал, че като се връща или нещо от това. Тоест, той иска същото ниво на комуникация, което е имал с нея, когато са били в един същи град, но това няма как да се случи. Защото каза, понякога не може да ми отделя време и внимание. Да. Сега това, не знам какво означава това. Да, ние може да само може да гадаем, но когато си в друг град, естествено, че няма как да прекарваш същото време с другия, както ако сте в един град. Да, има общо с езиците на любовта. Явно нейният език на показване на любов е един, твой е друг. И тук цялото нещо ми звучи повече като неуточнени очаквания. Тоест, трябва да седнете и да си поговорите. Ти какво очакваш, тя какво очаква, да видите дали са ви реалистични очакванията. Защото, примерно, ако ти кажеш, аз искам да ми се обаждаш по 10 пъти на ден, примерно, преувеличавам. Това е нереалистично. И момичето не се знае какво прави. Може да работи там, може да работи дълги часове, да няма възможност да се чувате толкова често. Това е положението. Ако ти не си окей с това, прекратете връзката. Затова казвам, че трябва да си изясните очакванията. Какви са ни очакванията, какво може да се дадем, какво реалистично може да се дадем. Окей ли сме с това или за нас това е проблем и да решите какво правите. Ако наистина сте сериозни един с друг, що не се преместиш при нея? Не знам, ти работиш ли, учиш ли, не ти знам състоянието. Но от другата страна, ако го погледна, ако ти си казвал на това момиче, че имаш нужда да чуваш, липсваш ми, обичам те, обикновено това е обърнато. Жените го искат повече от мъжете, мъжете не им го дават. Явно при вас е обърната ситуацията. Но както и да е. Това е нещо, което понякога ми е трудно да разбера. Ако ти ми кажеш, че имаш нужда да правя нещо за теб или да не го правя, и то е нормално, реалистично, а не нещо нереалистично, но ако ти ми кажеш, аз имам нужда от това или моля те не прави това, що за сбъркан човек трябва да си, за да кажеш, аз не съм такъв, няма да го правя. В смисъл, аз, и особено, ако вие сте още в взаимоотношение на ходене, не сте се оженили. В смисъл, аз, ако обичам някой, ще искам да направя всичко възможно да го спечеля, така че за мен е непонятно как може някой да ми каже, моля те не прави нещо, защото ме наранява, или моля те прави нещо, защото имам нужда от него, и аз да кажа, не, няма да го направя. И има много такива, по принцип повече мъжете са такива. И те казват, аз не съм така, това ми е лигало, аз не съм толкова романтичен. Няма значение, бе, човек, това не е за тебе, това е за другия човек. Прави го, защото на него му е нужно. Това е любовта, да правиш нещо за другия, което на него му е нужно, което той иска, от което той се нуждае. Отново, стига да е в рамките на реалистичното, на разумното, а не да се иска нещо нереалистично и неразумно. Но щом това момиче отказва, ако това е ситуацията, ти си му казал, имам нужда от това и това и това и това, и тя не го прави, тогава трябва да се замислиш от една страна. Щом тя не го прави, означава, че ако се ожените един ден, тя пак няма да го прави. Ако това е толкова жизнено важно за тебе и връзката ви не може да бъде здравословна без ти да получаваш това, може би не трябва да продължаваш тази връзка. А ако пък решиш, че това може да го преодолееш и да се примириш и дори да го нямаш, да се примириш, да кажеш, това е тя, приемаме такава каквато е, тогава спри да го правиш на въпрос. Но ти трябва да решиш какво искаш. Сега от друга страна, от това, което пишеш, може би си някакъв супер обсебващ човек, който постоянно иска да я чува и постоянно си някакъв такъв, като нуждаеш се, като вампир, който изпива цялата емоционална енергия. Ти трябва тогава да се замислиш малко дали си реалистичен в това, което искаш. Така че не знам каква ви е ситуацията толкова. Седнете, говорете, изяснете, поставете си граници, кажете кой какво харесва, какво обича, какъв е неговия начин за приемане на любовта на другия. Ако не може да се оправите сами, питайте някои ваши приятели, някои разумни приятели, не които ще ви дадат някакъв смахнат съвет, но някои разумни приятели. И кажи му, аз искам от нея това и това и това, искам да ми се обажда толкова пъти. И дори когато говорите с нея, конкретно си изяснете. Не, искам да ми казваш повече, обичам те. Не, ако трябва, кажи, искам на ден
всеки път да ми кажеш поне веднъж на ден, обичам те. Искам да ми казваш 2 пъти на ден да ми пращаш SMS, липсваш ми. Нали? И кажете си какви са ви очакванията, за да може човека да ги покрива. Или пък ако не може да ги покрива, да каже, не, съжалявам, не мога да го правя това нещо, или заета съм и така нататък. Но от друга страна, идете при приятели, или ти иди при някои твои приятели, които са разумни обаче, и кажи, аз искам това и това от моята приятелка. Според тебе, това разумно ли е, или съм нереалистичен и искам някакви смахнати неща от нея? Питайте приятелите, за това са приятелите. Да си помагаме в такива неща, защото отстрани понякога се вижда много по-реално и много по-адекватно, отколкото когато си в ситуацията. Това е което имам да кажа нещо. Това е което имам да кажа за твоята ситуация. Нещо, ако искаш ти да допълниш, Нори. Не, това е. Добре, правим кратка пауза и продължаваме към следващия въпрос. Здравейте отново, вие сте с предаването Попитай Дани Танев. Слушахте песента Dance на Planet Shakers. Кой е следващия въпрос, Нори? Здравейте, искам да попитам дали изнасилването в брака е грях. Когато партньорът ти не ти отдава дължимата съпружеска близост. Приятелю, не знам кой си. Значи, или си супер смахнат, или имаш някакво абсолютно сбъркано чувство за хумор. Или и двете! Да. Що за въпрос е това? Разбира се, че отговор е не! Изнасилване под всякаква форма е подсъдимо, приятелю. Затова може да отидеш в затвора. И това, че си в брак, не ти дава правото да направиш каквото и да е, което дори прилича на изнасилване. Това не е любов. Любовта, нали, не знам да се смея или да плача ли, но любовта никога не прави нещо на другия човек, което човека не иска. Любовта никога не прави нещо, което наранява. И ще използвам това като платформа да говоря за нещо друго, защото това от самолет се знае какъв е въпросът. Това е супер смахнато. Да, какъв е отговорът. Това е супер смахнат въпрос. Но другото, което искам да кажа. Понякога има хора, които манипулативно казват, примерно, иска от жена си орален секс, обаче тя казва, не, на мен това ми е неприятно. И те тогава казват, ти си егоист, ти не ме обичаш, защото ако ме обичаше, ще ми даваше това, което искам. Това е манипулация, приятелю. Това е манипулация. Щом някой от брачните партньори не се чувства комфортно с даден вид сексуална игра, няма да го искаш от него. Сега, ако ти отказва секс, окей, тогава съм на твоя страна и ти казвам, той човек не трябва да отказва секс, защото, нали, говоря за нормален, стандартен вагинален секс. Ако жена ти или мъжът ти отказва това, тогава трябва да поставиш много ясно границите и да го изискаш от него. Той е длъжен, Библията казва, че всеки трябва да дава дължимото на своя брачен партньор. Но за всички други, анален, орален и не знам си какъв секс и какво беше, лизане на зеници и всякакви такива глупости, ако другия не е съгласен и не се чувства комфортно, любовта е тази, която казва, окей, тогава повече няма да го искам от тебе. Това е любов. Ако ти наистина обичаш брачния си партньор, няма да искаш нещо от него, с което той не е съгласен, което ме е неприятно. Аз знам хора дори, които не се чувстват им е неприятно, примерно френска целувка. Нали, това може да е нормално за много хора, но на тях не им е приятно. Щом не им е приятно, няма да го искаш. Това е любовта. Не искаш нещо, което кара другия да се чувства наранен, да се чувства гадно. Това е любовта. Другото е егоизъм. Така че не са егоистични те, които ти го отказват, а си егоист ти, който го искаш от тях, въпреки че това ги кара да се чувстват неприятно и въпреки че това ги наранява. До тук с този въпрос давай следващия. Здравейте, чудех се дали е нормално, когато имаш взаимоотношения с даден човек, да ти се появят спомени с друг и да ти става носталгично. Това значи ли, че нещо не ми достига в човека, който е до мен, или са просто някакви си спомени? Мисля, че понякога хората мислят твърде много и обръщат твърде много внимание на чувствата. Какво значение има това? Какво значение има, че ти става носталгично за еди кой си? Важното е, че сега си с този човек, ти си женен за този човек, или имаш взаимоотношения с този човек, концентрирай се на това и игнорирай всичко от старото. Това е, сега не знам за какви спомени ми говориш.
Сега, ако ме говориш за сексуални спомени, примерно, женил си, правиш секс с твоя брачен партньор, обаче си спомняш за предишни сексуални връзки, които си имал, за това не трябва да имаш такива сексуални връзки извън брака. Затова сексът е преживяване, което трябва да имаш само в брака, защото тогава няма да се бориш с такива стари спомени. Хора, които са имали предишни сексуални връзки преди брака си, точно това споделят, че правят секс с брачния си партньор, обаче са атакувани от стари спомени. Докосвания предизвикват стари спомени. Вместо да се насладиш 100% на този човек, ти почваш да се бориш с стари спомени. Така че не дей да правиш това, за да не страдаш. Сега, ако ви говориш за нещо, като примерно ходя с някой, обаче в даден момент ми става носталгично за някой от предна връзка, да знам, може още да не си пуснал човека в своето съзнание, в своите мисли, или може би наистина си в някаква връзка, в която се чувстваш нещастен, да знам. Сценариите могат да са много, трябва да знам за какво става въпрос, за да мога да кажа какво е, но според мен, ако ти си в тази връзка, какво значение има, че това, което определя дали тази връзка е функционална или не, е не дали си спомняш за предишните си. Когато си спомняш за предишните си, означава, че не си скъсал и не си направил здравословното прекъсване във връзката с старите, а не, че тази връзка, в която си в момента, не е функционална. Симптомите и начина да решиш и да оцениш дадена връзка сега са съвсем други. И ние сме говорили за това. Нещата, които трябва да се зададеш като въпрос, са съвсем други, а не какво чувствам с стария. Това трябва да го отрежеш. Стига сте се водили от чувствата. Те трябва, ако може да се обърнем към чувствата, те само трябва да са нещо, което да ни показва, да ни казва, че има нещо нередно или да ни показват някакви симптоми, а не да бъдат водещи да определят дали съм щастлив в тази връзка или не. Показателите са съвсем други. Така че, според мен, твърде много мислиш, твърде надълбоко мислиш и твърде много се вглъбяваш в тези неща. Щом си нарекал това стара връзка, щом си това ти е старо гадже, то трябва да остане старо. То остава в миналото, трябва да го отрежеш и да продължиш напред. По-добре се концентрирай на връзката, която имаш сега. Преценявай, мисли, гледай, не се въвличай в твърде много романтика, а по-скоро преценявай. По-късно ще имаш време за романтика. Нещо да имаш да добавиш? Не. Нямаш, добре. Правим кратка пауза и след това се връщаме. Jesus, I will trust you. I will trust you. I know you never fail. I will trust you. Jesus, I will. Здравейте отново, вие сте с предаването Попитай Дани Танев. Слушахте песента Trust на Hillsong Young and Free. Кой е следващия въпрос, Нори? Здравейте, скоро разбрах за предаването ви и започнах да гледам един по един всеки епизод с огромен интерес. Предполагам да слуша. Смятам, че от него може да се научи много и ви благодаря от сърце за времето и средствата, които отделяте, за да достигне тази информация до нас. Много съм отчаяна, защото се страхувам, че ще остана сама завинаги. Имах няколко неуспешни връзки в тинейджърските и студентските си години, когато се бях отдалечила от вярата. Сега все още съм в процес на опресняване и подобряване на отношенията ми с Бога. От 3 месеца съм с един мъж, който не ме прави щастлива. Не искам да го съдя, защото всеки човек може би има различно разбиране за това да си заедно с някой, тъй като той много често има нужда да си почива от мен, от присъствието ми. Мисля, че ме приема за даденост и някак не си дава зор да ме задържи, защото знае, че съм се вкопчила в него и не би го оставила каквото и да се случи. Вкопчила, да, сама го признавам, защото не съм щастлива, но страхът, че ще остана сама, не ми позволява да го оставя. От друга страна, ако и тази връзка е провал, това ще е разочарование и за родителите ми, които са на мнение, че вече ми е време да се задумя. Почти всичките мои приятелки се омъжиха, родиха или сгодиха. Не се чувствам щастлива в тази връзка, но в същото време мисълта отново да съм сама и то за незнаен период от време ме огорчава и депресира ежедневно.
Пишейки това, осъзнавам какво е най-доброто решение, но нямам смелост да го направя. Когато съм сама, се чувствам половин човек. А ако се разделя с него, се страхувам, че депресията от самотата ще е двойно по-голяма. Ще се радвам да получа някакъв съвет и насърчение от вас в предаването или просто като отговор на имейла. Бъдете благословени. Мила госпожо, това, което... Госпожице. Госпожице, да, извинявай. Това, което чувам от имейла е, че ти си движена твърде много от страх. Страха е много лош съветник. Нищо добро не произлиза, ако си движен в живота си от страх. Ти си движена от страха, че ще останеш сама. А Библията каза, че Бог не ни е дал дух на страх, а дух на любов, на сила и себевладение. И на здрав разум, казва друг превод. Така че в случая ние не виждаме здрав разум, който да те движи, не виждаме сила и любов, а виждаме страх. Така че мотивацията ти е много погрешна. И това, което казваш, чувствам се половин човек и от всичко, което чета, чувам и усещам, че пише ни един човек с доста вътрешни проблеми. С един човек, който не е щастлив със себе си и търси брака, за да го направи щастлив. Повярвай ми, брака няма да те направи щастлива. Брака няма да ти реши проблема с нещастието. Когато един нещастен човек се жени, той създава нещастен брак. Така че аз не мисля, че ще се получи нещо добро, тръгвайки с тази нагласа и с тази мотивация. По-скоро ти трябва да решиш проблемите вътре в себе си. Може би някой трябва да ти послужи или не знам какво се случва в сърцето ти, но явно имаш доста неразрешени проблеми от миналото. И депресии, в които е изпадала. Да. И женейки се с това, ти ще създадеш едно много проблемно семейство и взаимоотношение. И напълно нормално е този човек, защото звучиш като супер обсебваща личност. Значи, напълно нормално е да има нужда да си почива от тебе. Не знам кое те прави нещастна в тая връзка. Може би нереалистичната ти очаквания към него. Ти се вкопчила за него и искаш да получиш това, което ти липсва от него, да изпиеш щастие от него. Но когато правиш това, няма да получиш нищо добро. Никой не е длъжен да те прави щастлива. Брака не е длъжен да те прави щастлива. Твоя бъдещ съпруг или твой настоящ съпруг не е длъжен да те прави щастлива. Това е нещо, което е твоя отговорност. На първо място трябва да го намериш в взаимоотношението си с Господа, а не да го дърпаш от твоя брачен партньор. Или от който и да е човек. Така е, защото тогава се превръщаш в един духовен вампир. И никой не обича да го изсмукват и да има такива вампири, образно казано, около себе си. Затова даже се чуда как все още е с тебе. Така че трябва да решиш първо проблемите си в себе си и не трябва да бъдеш движена от страх. Исках да кажа още нещо тук, но не мога да си... това, което казваш, той има нужда да си почива от мен. Знаеш ли, дори в функционални взаимоотношения, някои хора имат нужда да остават сами, за да се презареждат. Всъщност аз познавам един такъв човек и това съм аз. Това е напълно здравословно. Ако питате Нори, тя би искала да сме заедно много по-често, отколкото аз. Ако питате мен, аз бих искал да имам време сам много повече, отколкото тя би искала да имам. Не защото не се обичаме, а защото сме различни личности. Тя се зарежда от време прекарано с хора, аз се зареждам от време прекаран сам. И за да бъдем семейство, трябва да се срещнем някъде по средата. Аз трябва да дам повече от себе си и да прекарвам повече време с нея, отколкото ми се иска. Тя трябва да даде от себе си и да прекарва по-малко време с мен, отколкото и се иска. Да се намерим някъде по средата. Това не означава, че не се обичаме. Това означава, че сме различни хора и трябва да намерим начин да съществуваме заедно. Това е въпрос на зрялост. Но мисля, че пред тебе това не е проблем това не е толкова въпрос на балансиране. Мисля, че пред теб проблема е вътрешен, който ти трябва да решиш и тръгвайки по този начин, с тази мотивация, с този страх и с този опит да добиеш щастие от мъж, ще завърши всичко много катастрофално. Следващия въпрос кой е? Здравейте, имам въпрос. Какво мислите за държането за ръце преди брак? Правилно или неправилно и защо? Много ви благодаря. Това е въпроса за какво може да си позволим преди брака. Това, което насърчаваме, имам ли проблем с държането на ръцете? Не, нямам проблем с държането на ръцете. Но ти трябва да решиш, имаш ли проблем. В смисъл, ако това нещо те възбужда, ако това нещо те кара да се изкушаваш, не трябва да се държиш за ръце. Това е принципа. Исус казва, ако някой погледне на жена, дори я пожелае в сърцето си,
Извършва прелюбодейство. Ако окото ти в същата глава се казва, ако окото ти се съгрешава, извади го, по-добре да отидеш без око в рая, отколкото в ада с две очи. Нали? Това не означава, че трябва да си вадим очи, да си режем ръце и така нататък. По-скоро това е образно сравнение, което Исус дава, за да ни каже, че ако нещо ни изкушава, отрежи го. Така че ако като хванеш ръката на момичето до тебе, те изкушава и почват да се появяват мисли в тебе и желания в тебе, не я дръж за ръката. Защото това, което аз препоръчвам, когато говоря за предбрачни взаимоотношения, е не бързайте с физическото. Не бързайте с физическото. Ако го отложите за по-късно, нищо няма да загубите. Отново, никога не съм чувал истории от рода на ако бяхме почнали физическото по-рано, ако бяхме се опипвали повече и се държали повече за ръце, ако бяхме се целували повече, ще да бъде по-успешен брака ни. Никога не съм чувал такава история, но съм чувал хиляди истории, в които казват, почнахме твърде рано с контактите физическите, едното доведе до другото и на третото и се случиха такива и такива неща. Провалихме се. Нали? Така че не бързайте с физическото и не си мислете, че ако не започнете от начало, пропускате много. Това е лъжата, която света ви хвърля. Не се хващайте, бъдете разумни и подхождайте като Божии хора, познаващи истината. Добре, правим кратка пауза и след това се връщаме, за да отговорим на последния въпрос за това предаване. Digging me when I'm egging you. Deal with me when my car's pulled. Could've dealt with me, but you fell for me before I fell for you. Keep me on that right path and the right math. Is you plus nothing's everything. You my everything. Sing. You ain't gotta question my allegiance. Cause the way you love me, I could never leave. I need you. Здравейте отново, вие сте с предаването Попитай Дани Танев. Слушате песента на Лакре All I Need Is You. А сега ще отговорим на следващия въпрос за това предаване. Здравейте, искам да ви попитам, при едно взаимоотношение между момиче и момче, съгласни ли сте с това, че партньорът ти трябва да бъде с всички други хора от противоположния пол, с такава граница до познати, но не и близки приятели? Смисъл, след като си във взаимоотношение, ти си длъжен да се отдръпнеш от всички от срещуположния пол. Много зависи какво означава за тебе да се отдръпнеш. Сега, ако... И смятам, че това за всеки може да варира в някаква степен. Аз ще ви кажа какво аз мисля. Но това е което аз мисля. Ако аз започна връзка с едно момиче, както бяхме с Нори, значи ако аз започна връзка сега с едно момиче, Нори ще ме убие. Ще ми отреже главата. Така че фенки, внимавайте. Така че ако утре прочетете във вестника съпруга на пастир отряза главата на мъжа си, вече знаете каква е била причината. Но когато ние започнахме връзка с Нори, разбира се, че когато имаш ексклузивна връзка с момиче, очакваш от това момиче, че няма да си има други приятели, мъже, с които излиза на кафе и се вижда постоянно, защото това се нарича ходене. Това е нещо, което описва какво е да си романтично въвлечен в такава връзка. Така че за мен е наивно да имаш приятел или приятелка и тя да продължава да се среща или той да продължава да се среща редовно с хора от другия пол. Сега, това не означава, има хора, които изпадат в друга крайност и казват, не, с никой да не говориш, с никой да не се срещаш и разбираш ли, заговориш ли с някого, вече ти ме изневеряваш, как може, нали... Това е крайност. Или пък с никой друг да не се види. Разбира се, ако отиде и се види с някой на публично място и седнат на кафе и се видят по работа или нещо, примерно инцидентно, или веднъж се вижда с някой стар приятел да видят какво става и така нататък. Може би не би бил проблем за мен, особено ако знам, не би бил проблем за мен. Но това, примерно, ако тя беше започнала и се срещаше с момчета отново и това е практика и излиза с мъжки компании и аз не съм там, да, за мен това би било проблем, защото когато аз започвам да ходя с едно момиче, в случая с Нори, аз очаквам, че нейното ексклузивно внимание, междуполово внимание, или не знам как да го нарека, но то ще бъде само за мен. И причината да го очаквам, че тя няма да ходи да се среща с други момчета е, защото, както говорим отново, вече не знам за кое предаване, е, че когато започнеш да се събираш с човек от отсрещния пол, който ти допада, много е възможно и почти е сигурно, че ще се появят чувства, така че това е рисково. По този начин рискуваме връзката си. Когато сме в брак, по този начин рискуваме брака си. Така че да, аз очаквам от моята приятелка, както и тя очаква от мен,
да спра излизанията си с момичета, с момчета, или пък ако толкова искам да изляза с някого от същоположния пол, ми вземи приятеля си, вземи приятелката си, излезте тримата. Ако наистина е само приятелство, какъв ви е проблема да сте тримата? Това е което аз мисля. Така е, съгласна съм. Това е ексклюзивна връзка и разбира се отново в разумни граници. Окей съм да стане веднъж, разбира се на публично място, нямам никакъв проблем с това съпругата ми да говори с други мъже и с други момчета, но не и да има някакво взаимоотношение и приятелство. За мен това е наивно. Аз само искам да добавя, че също не е според мен здравословно, когато някой започне връзка до такава степен да игнорира противоположния пол, че дори да не поздравява. Едва ли не съществуват стари познати, защото съм ставала свидетел на такъв вид отношения. И това наистина е недопустимо. Това означава, че има свръхревност, която ревност е нездравословна. Да. Вижте, когато започнете връзка, не се изолирайте от останалия свят. Това е другата грешка, която някои правят. Вече, ние се обичаме и светът около нас няма значение. Приятели, не правете тази грешка. Това е крайност, това е нездравословно. Дори когато сте в романтична връзка, събирайте се и с други хора. Разбира се, сега тези, които сте техни приятели и видите, че ваша приятелка или ваш приятел започне романтична връзка, може да сте били най-добри приятели с него, но очаквайте, че нещата вече ще са малко по-различни. Нормално е, не се сърдете, не ги обвинявайте. Разбира се, те почват да инвестират време в романтична връзка и няма толкова време постоянно да се чувате, постоянно да се срещате. Разбира се, че ще се променят, но не означава, че тяхното отношение към вас се е променило. Защото понякога има и такива неща. Примерно, когато почнахме да ходим заедно, имаше хора, които почнаха, не знам, да се чувстват обидени или не знам как се чувстват от това, че примерно аз не им отделям толкова време. И аз им казвам, хора, естествено, че не мога да ви отделям толкова време. Аз сега съм имам си приятелка, окей? Част от времето ми отива в това взаимоотношение. Нормално е. Като се оженя, естествено, че не мога да имам толкова време с приятели и приятелки, ако си момиче, защото вече си имаш семейство. Това е нормална промяна на живота. Така че трябва да имаме реалистични очаквания. И от друга страна не се изолирайте сами. И дори когато се ожените, трябва да имате приятели, здравословно е да имате приятели, да говорите за живота си, да си споделяте понякога и проблемите, защото иначе като си криете живота и криете си проблемите, ще сте като двама човека заживели на самотен остров, които рано или късно ще се превърнат канибали и ще се изядат поради всички проблеми, които имат. Не правете тази грешка. Така че всичко е въпрос на баланс. И с това приключваме нашето предаване. Благодарим ви, че ни слушате. Ще се чуем отново в следващия понеделник. А междувременно, казвайте на вашите приятели за нас, рекламирайте предаването ни, публикувайте нашите предавания във вашите социални профили, за да може да стигнем до повече хора. Благодарим ви, че сте с нас. Чао, до следващия понеделник.